private everything, right? He wants private roads, private schools, private everything, right? Ентропия 114. Дефлация или поуката от Шри-Ланка. 23 септември 2025 година. Преди около 3 години направих 2-3 видеа за какво се случва в Шри-Ланка тогава, защото държавата колабира, нали, под инфлационен натиск заради социалистическите правителства, които управляваха тая държава. И отидаха в лапите на Международния валутен фонд, други бандити, естествено, които им казаха какво да направят. До тогава Шри-Ланка имаше правителство и Централна банка, които бяха едно. De facto, каквото беше едно време в България. Нали, Централната банка не беше независима, т.е. Централната банка облагодетелстваше държавата, като печаташе пари и в един момент се стигна до инфлация от 70%, която започна и според тяхната пропаганда и цялата пропаганда по света ставаше въпрос едва ли не, че през 2019 година, когато имаха терористичен акт в Коломбо или къде беше там, туризма е спаднал и затова държавата е спряла да получава приходи от туризъм. Всъщност тя има доста приходи от чуждестранни работници, така наречените експати, които пращат пари в къщи. Не е само туризма, изнася много чай и тем подобни и тем подобни. Не е това, което е. Истината беше, че печатаха пари като за световно, като за последно и това доведе до колапса на икономиката. Да не говорим и другата истина, че бяха инвестирали твърде много в тия environmental и sustainability истории, които всеки може да се прецени заслужават ли се, и това също обезцени валутата. В крайна сметка махнаха Гуджеда Пая, или как се казваше там премиер-министър, и сложиха друг корумпиран социалист, но под влиянието на Международния валутен фонд направиха реформи, едната от които беше да Централната банка да е независима. Говорил съм в едно от видеята за Шри-Ланка, другата беше да вдигнат лихвените проценти, третата идва, нали, сега в момента, което естествено ще изправи държавата пак пред проблеми, тъй като това са бедни хора, не са нещо някоя богата нация, където се позволят там по лафер кръв да им вземат до 70% от доходите, да им ги открадват, нали, като данъци. В Шри-Ланка е доста по-зле. Но, така или иначе, сега ще погледнем една-две статии, ще погледнем и статистика от самата Централна банка на Шри-Ланка, да видим за какво става въпрос и какви мерки ще предприеме и каква точно е поуката за нас. Нали, през следващия колапс на системата, какво точно ще се случи, мисля, че може да се извади. Преди време направих едно видео, между другото, за дефлацията, защо е добро, и ще видите как де-факто тя помага на гражданите в Шри-Ланка. Въпреки това, в целия свят по тия кейнзиански теории, които се управлява света и макроекономически истории, се натиска инфлация от 2%. Тази инфлация трябва да бъде, естествено, малко по малко да открадва от вас, защото инфлацията е скрития данък и да ги дава на висшия ешелон от хора, да могат хора да забогатяват нагоре. Дефлацията прави точно обратното, отнема от горната част на обществото богатата и ги дава на долната част от обществото. Затова и не искат да я допускат. Между другото, ако не ми вярвате, самия Кейнс го е описал. Идете и гледайте видеото ми за икономиката на демокрацията. Там ви показвам точно къде го е написал, че инфлацията е скрития данък и той го обяснил защо е скрития данък. Не съм го казал аз даже. Това го е казал Джон Мейнард Кейнс, нали, който след това е предполагал, че държавата може по-малко да печата пари и да налива в икономиката и по този начин да твърди, че това е икономика, въпреки че няма нищо общо с икономика. Както и да. Още нещо от мене. Ако ви харесва това видео, thumbs up. Ако не ви харесва, thumbs down. Ако искате, запишете се за канала или се отпишете от канала. Лично ваш проблем е. Тия видеа ги правя единствено за себе си. Понеже идват хора и ми казват, че правя видеа за пари. Още тук да го кажа, ако сте стигнали до тук, тия видеа не ги правя за пари. Тия видеа ги правя да си убивам времето и защото ми харесва да правя такива неща и да говоря за тия неща. За да правя пари от YouTube канала си, трябва да имам над 1000 subscriber.
За да имам 1000 сабскрайбъра, това не знам как ще се случи и кога точно ще се случи, но и да ги имам тия 1000 сабскрайбъра в YouTube, не съм си дал истинските имена, не съм си дал нищо, така че за да мога да получа някакви пари след 1000 сабскрайбъра, което не знам кога ще стане и дали въобще ще стане, трябва да дам и да разкрия анонимността си на Google, което няма как да стане. Така че от тия всичките видеа не правя никакви пари. Това от сега да го кажа на хората, които идват тук и ми казват, че говоря глупости за пари. Другото е, последно, ако искате пък все пак да ми купите едно кафе накрая са биткоин и лайткоин адреса ми и винаги може да ми пратите. Благодаря на хората, които се отзоваха. Сега да видим първата статия. Историческа дефлация за 29 години и нейното въздействие върху бизнеса и хората. Това е преведено с Google Translator, така че извинявам се за превода. Статията е от 4 ноември 2024 година. Какво се случи в Шри-Ланка, пак да повторя, след събарянето на правителството и избирането на ново правителство, социалистическо естествено, те отидаха пред Международния валутен фонд и казаха, ще направим реформи и първата от реформите беше да се вдигнат лихвените проценти, естествено, за да може да се укроти инфлацията. И това доведе през септември 2024 година Шри-Ланка влезе в така наречен дефлационен процес. Естествено, тази статия е пропаганда, може да се видите тук, ако бързате да я прочетете, ще оставя в линковете и там също може да я видите. Но има някои неща, които са интересни. Централната банка CBSL, Central Bank в Шри-Ланка, отдава този значителен спад на общите ценови нива на административни корекции на цените, които доведаха до намаляване на ключови фактори на разходите, включително храни, горива и ревизии на тарифите за вода и електроенергия. Според ИПЦ, индекса на потребителските цени, цените на храните и безалкохолните напитки са се дефлирали до минус 0,3%, докато жилища и комуналните услуги са спаднали допълнително до 8,4 и 6,8 през август. Въпреки че цените в други сектори, като например обувки и облекло, се възстановили до 0,1% от минус 0,4%. Значителните намаления на тарифите за електроенергия и вода са понижили разходите за комунални услуги, което е довело до намаляване на инфлацията. Само да ви покажа, това е всъщност, ето ви го, това е от Централната банка на Шри-Ланка за януари, малко по-късно. Централната банка добавя още, че неотдавнашното поскъпване на шри-ланската рупия спрямо щатския долар с 10,5% е довело до по-евтин внос, който наводнява вътрешния пазар. Притокът на по-евтини алтернативи ще измести предпочитанията на потребителите към вноса, което допълнително ще намали цените на местното произведените стоки поради намалено търсене. Пълни глупости, естествено. Банката също така подчертава как се очаква разликата в производството през 2024 да остане отрицателна, тъй като икономиката се адаптира към продължаващия процес на икономическо възстановяване, отслабвайки общото търсене на стоки и услуги. Тъй като търсенето остава в застой, предприятията понижават цените, за да привлекат клиенти, което води до спад в общите ценови нива. Добре. И в видеото, което говори за дефлацията, защо е добро, не мога да се обясня как точно това е лошо за Шри-Ланка. Те говорят, че по-евтин внос, който наводнява вътрешния пазар. Добре, когато потребителите имат по-голямо количество стоки, от които да избират, и по-евтини стоки, от които да избират, как това е лошо за потребителя? Нали? В крайна сметка потребителя е той, който трябва да решава в един свободен пазар. Не бизнесмена, не държавата. Потребителя е този. В търсенето винаги определя предлагането, не обратното. Предлагането определя търсенето. За съжаление обаче живеем в свят, който обърна с главата надолу по кейнзианските глупости и това винаги е обратното. Опитва се да създадат изкуствено предлагане, за да създадат потребление, което води до всички тия неща, които ги виждаме в момента. Но тук те го казват. Рупията е станала с 10% по-скъпа спрямо долара. Тоест, хората са можели да се позволят 10% по-голяма покупателна способност. И това е лошо по някакъв начин, като те говорят за икономика и тем подобни. Кое е точно икономиката в този случай? Не е ли това, което хората купуват? Освен това, имате допълнителен внос, който наводнява вътрешния пазар, т.е. на хората е дадено по-лесно възможност да избират и от по-евтини стоки и това по някакъв начин е лошо за икономиката. Тяхната логика е, че едва ли не вътрешния пазар ще се срути, защото има силна рупия и защото има много повече алтернативи да си купиш и бизнесът ще спре да прави бизнес, само защото всичко ще бъде наводнено с по-евтини стоки. Това е абсолютна глупост. Напротив, по
начинът, по който трябва да се разсъждава, е, че де-факто бизнесът ще се аклиматизира към това нещо и ще започне да предлага и той също ефтини услуги и стоки в вътрешния пазар. Няма никой да умре. Хората винаги ще искат да правят бизнес и винаги ще се намерят. Точно обратното, дефлацията ще премахне непечелившите и неефективните бизнеси. Ще останат само тези, които са ефективни и тези, които могат да се борят с конкуренцията. Това е истината в свободния пазар. За съжаление, тези хора явно не го разбират, тъй като са социалисти, така или иначе. Затова и казах, че това е пълна пропаганда. И малко по-надолу те го потвърждават. Говорейки за потенциалните последици подобно явление, той повтори: отрицателната инфлация е индикация, че икономическата активност се забавя и цените бързо спадат, което трябва да бъде коригирано от политиците. Не може да се обясня защо точно политиците трябва да бъдат намесени, когато падат цените и нещата ви стават по-евтини. Да, ще ви го обясня. Защото политиците, когато имате инфлация, де-факто се обогатяват повече. Нали? И те са тези, които по ефекта на Кантилон са първите, които получават парите, когато държавата ги разпределя. Ако искате, прочетете ефекта на Кантилон. Имам видео за ефекта на Кантилон. Прочетете есето му. Нали? Там е обяснено как точно това става, даже когато имате истински пари като злато и сребро, което трябва да бъде коригирано от политиците, ако тази тенденция продължи, защото може да обезкуражи инвеститорите и производителите, тъй като цените на техните продукти ще падат. Когато цените спаднат, печалбите за бизнеса започват да намаляват бързо. Това не е точно така. Бизнесът печели от марджина, от това, което купува и това, което го препродава. Тоест, ако купувате стока, различни стоки, да кажем, и ги препродавате, като добавяте своята работа или някаква, ги променяте, вие де-факто вече сте ги внесли тия пари по някак. Вие де-факто ще купувате по-евтини стоки и ще продавате по-евтини продукти или по-евтини услуги. Нали? Тоест и на бизнеса цените също ще му паднат. Не знам точно как ще му паднат печалбите. Ако сте си запазили марджина от 2-3%, което е нормално за всеки бизнес, в крайна сметка наистина ще ви падне печалбата. Ако имате оборот от 1 милион и той стане, да кажем, 800 хиляди, тия 2% от 1 милион и 800 хиляди са различни, естествено, но тогава пък парите ви имат по-голяма покупателна способност, тъй като имате дефлация. Нали? Затова ви казвам, че това е пълна пропаганда. И това обезкуражава инвеститорите, които не е добре за икономиката, като Шри-Ланка, която се нуждае от инвестиции, за да подобри производителността си и да се насочи към модернизация. Значи, като говорим нуждае се от инвестиции, това по принцип е вярно, тъй като и Мисес го казва това нещо, че една държава не може да съществува като алтаркия, т.е. да е самодостатъчна за всичко, трябва да имат чужди инвестиции. Обаче тук те го обръщат отново нарочно, нали, само и само да пробутват тази инфлация, която искат. De facto, ако имате по-стабилна валута, всички ще искат да инвестират при вас, просто защото валута ви е стабилна. Просто си представете една държава в света, която няма как да стане, която е с абсолютно златен стандарт. Мислите ли, че няма всички да искат да вземат и да притежават от нейната валута? Нали, преди да е цъфнал 6-ти американски флот на границата й. Но ако България, да кажем, реши да въведе златен стандарт по някаква луда логика, нали, защото политиците никога няма да го направят. Те не искат такова нещо, защото не могат да крадат, естествено. Но ако държавата България въведе златен стандарт и имаме златен лев, мислите ли, че всички няма да искат да притежават от нашата валута? Аз съм абсолютно сигурен, че всички ще искат. И всички ще искат да инвестират в България. Защо? Защото има стабилна валута. Това, което българският гражданин си купи за това, което сте инвестирали, или услугата, която сте инвестирали в България, ще получите, нали, златен лев и оттам нататък това му е директна печалба. Но, както и да продължим нататък. Въпреки това, той подчерта, че най-голямото безпокойство остава капацитетът на Шри-Ланка за изплащане на дълга, който може да бъде възпрепятстван, ако тази нисходяща тенденция се запази. Когато доверието на инвеститорите и потребителите е застрашено, пълни глупости, поради дефлационен натиск, пълни глупости. Увеличеното изтичане на капитали и намаляването на чуждестранните инвестиции в резултат на това ще ограничат валутните резерви и ще допринесат за отслабване на валута в дългосрочен план. Това може да увеличи разходи за обслужване на външния дълг. Отново пропаганда. Когато имате по-силна валута, ако рупията се беше увеличила с 20-30% срещу долара, това значи, че може да купите повече долара, нали? Аз след нещо не разбирам, или те просто си говорят глупости на търкалета. Тоест, купувате 20% повече долари.
за да си платите външния дълг, тъй като външния дълг е в долари. Така, продължаваме надолу. Тук е и цитиран собственика на Джоланка. Джоланка е голяма компания за производство на дрехи, между другото. Джо Мирлингам също не смята настоящия дефлационен натиск за толкова проблематичен. Сериозно ли? Значи бизнесмена също не смята. Предполагам, че хората, които са попаднали в тая дефлационна спирала, нали, за която постоянно е пропагандата, че е лоша, колкото инфлационния. Тоест, той не смята, че дефлацията е толкова проблематична, колкото инфлацията. Бре, ти да видиш. През 30-те години на превъзходството в облеклото в Шри-Ланка дефлацията никога не е била проблем. Я вижте. Вместо това, по време на икономическата криза, когато имаше инфлация, се сблъскахме с проблеми, тъй като загубихме пазарите си и започнахме да се изправим пред загуби. Бре, тъй като днес няма инфлация, приходите и продажбите ни бавно се покачват и се надявам да продължим така в бъдеще. Защо ли? Това мисъл с го обяснил. Много просто това нещо. Когато имате инфлация, даже и 2% инфлация, де-факто всеки бизнесмен има трудност да си предвиди разходите за в бъдеще. Ако купи днеска продукт и му отнеме този продукт да го преработи и да направи някакъв друг продукт от него, следващата една година, например, той няма как да предвиди даже и при 2% инфлация, защото първо, че не е 2%, второ, че може и да е под 2% и така нататък, така че той не може да си предвиди печалбата. Мисес го е казал това нещо хиляди пъти, но и аз съм го казвал, нали, цитирал съм Мисес естествено, за хората, които му обвиняват, че крада чужда информация. Цитирам Мисес. Инфлацията де-факто е тази, която обременява и потребителя, и производителя, тъй като нямат как да си преизчислят бъдещите печалби. Т.е. бъдещите инвестиции също им е трудно да ги преизчислят. Сега да отидем да видим това нещо, което той обяснява, защото е интересно. Това е 13-та страница от въпросната презентация. Пак да кажа, може да се намерите ето тук, където е QR кодчето, ще оставя и в линковете към видеото. Producer Price Index, който коментирам винаги в обобщението на световните пазари. Какво значи това? Това е колко коства на производителя да произведе дадена стока. Той купува една стока, произвежда друга. Сами виждате, че през март, когато беше хиперинфлацията, то се вижда тук, нали? Всъщност, извинявам се, през януари е стигнала хиперинфлацията до 70%, по-късно в март. Producer Price Index започва да пада и на тях им става по-евтино да произвежда стоките. Това е първото. Второто. На страница 35 от тези 53 странички Credit to Private Sector. Значи май 2023 година кредита е бил доста нисък. Защо? Защото инфлацията е била много висока. След това частният сектор започва отново да получава кредитиране малко по малко и като стига до тук. Така, винаги съм казвал, че това е графика, която може да се чете с малко с нож с две от острията. До някъде може да се види, че хората не им стигат парите, за това да вземат кредити. От друга страна обаче може да и вземат кредити, защото пък винаги са добре и смятат да си ги платят. Нали? Така че малко или много. Но ако предположим, че част от тия кредити са към частния сектор, това значи, че няма толкова страшен удар, нали, защото компаниите взимат кредити, за да инвестират и да получат бъдещи възвръщаемост на тези кредити. Тоест няма толкова страшен удар върху дефлацията върху компаниите. Търговски баланс на Шри-Ланка, стигаме на страница 18, естествено 2023 година е бил по-нисък, но 2024 се е задълбочил минус 6,1 милиарда долара, т.е. Шри-Ланка внася повече стоки, което, както казах, не е толкова лошо, но ако видим първото 3 месеца до май месец, извинявам се, на 2025 година, т.е. първите 5 месеца са само минус 2,7, т.е. може би и търговския баланс няма да е толкова зле в края на 2025 година, въпреки че вече имаме инфлационни периоди, които се задават за Шри-Ланка. Сега като говоря инфлационни, те се опитват естествено на 2%, но едва ли ще ги стигнат. И последната графика, безработицата. Ако бизнесът беше толкова убиван, 2024 година нямаше да е най-ниската безработица в Шри-Ланка, нали? Но не се казва, че дефлацията е лошо нещо. Между другото, Бен Бернанке има една статия, мисля, че съм я цитирал в видеото си за
дефлацията. Дефлация е нещо лошо, което не трябва да допуснем. Това е централен банкер на Федералния резерв, пак да кажа дефлацията, когато парите се насочват от горната част на обществото, от богатата част на обществото и се разпределят обратно към всички нас. Инфлацията върши точно обратното, тъй като е скрития данък. Така, да видим още две статии от въпросната Шри-Ланка и да приключим за днеска с едно кратко обобщение. Какво се случва, когато това нещо се появи дефлацията, т.е. държавата не може да харчи пари, за съжаление, на много хора, не на мене, но Doctors in Hambota hospitals face death threats due to drug shortage. Де факто в Шри-Ланка 20% от лекарствата са локално произведени и 80% са от Индия, но тъй като локално произведените лекарства естествено са владяни от определена мафия държавна и те трябва да дадат на държавните болници тези лекарства, другите може да си ги купите откъдето искате, но това, което се случва е drug shortage, понеже държавата няма пари да харчи. Той и по-нататък го казва това нещо. Ако видите тази статия, естествено идват и тези държавни идиоти. Pharma Industry Wars of Collapse Without Buyback Extension. И те си казват тук. Асоциацията на фармацевтичните производители при Шри-Ланка, SLPMA, издаде остро предупреждение, заявяйки, че вътрешното фармацевтично производство в страната може да спадне до едва 5% от държавните доставки. Това, което ви казах. Ако критичните споразумения за обратно изкупване не бъдат удължени. Тоест, тази мафия, която е възседнала Шри-Ланка, иска да получи пари пак от данъкоплатците, за да може да продължи да оперира. И тази ужасна прогноза дойде по време на обращение на президента SLPMA Налин Кандагара на сесията на асоциация след общото събрание, проведена в Коломбо. Въпреки че започва своето фармацевтично производство заедно с съседните Индия, Бангладеш и Пакистан през 60-те години на миналия век, страната остава силно зависима от вноса, снабдявайки с над 80% от лекарствата си. Това е проблема, най-големият проблем на дефлацията, че определени държавни предприятия де-факто колабират, тъй като няма пари от държавата, защото парите се пренасочват обратно към хората. Естествено, Международният валутен фонд няма как да остави ситуацията така и въвежда следното. Това беше още част от реформите. Шри-Ланка to collect substantial income from new property tax. Тоест, какво ще направи сега държавната мафия, която е на върха на Шри-Ланка, ще увеличи данъците, за да може, понеже, вие сте един шри-ланканец, който дефлацията ви е направила валута по-силна, имате по-висока покупателна способност, тогава държавната мафия веднага идва и казва: не, ние трябва да увеличим данъците, за да можем да вземем тия пари. Това беше и пропоза, предложено още от Международния валутен фонд през 2022 година, когато искаха да въведат тези реформи. Едната беше отмяна на всъщност разделяне на Централната банка от правителството, другата беше увеличаване на лихвените проценти, за да се намали инфлацията, и третата реформа е увеличаване на данъците. Защо? Защото данъците са кражба, както винаги съм казал това нещо, по проста причина, че не са доброволно взети или форма на доброволна транзакция, те са просто отнети по принуда от вас. И ето го резултата. Когато дефлацията дойде, тези хора, които им се повиши покупателна способност, държавата ще дойде веднага да ги таксува, за да може да вземе тази част, от която те. Да ги остави в бедност, за да може тези данъци да отидат към хората, които са на върха, и богатите и тем подобни. Така, какво е поуката за нас? Много хора смятат, че от сега нататък ще има само инфлация и някаква хиперинфлация. Не споря за това. Лично мое мнение е, че ще имаме период на дефлация, която ще дойде след някакъв краш, което се случва в Шри-Ланка, което се случва в Непал в момента, което смятам, че ще се случи скоро в Пакистан, случи се в Тунис, за кратко време имаше, но винаги се случва този период. Това ще дойде в Европа. Много хора ще кажат: в Европа е къде по-добре. Не, Европа е на същото положение на финансови пазари и тем подобни. Това ще колабира
ще имаме период, в който лихвените проценти ще са адски високи и това ще породи дефлация в Европа. Естествено, нашите политици, европейски, няма да оставят нещата така, няма да оставят наша милост, нали, да им се увеличат доходите и ще въведат нови данъци. Това е поуката от мене. Да знаете, очакват ни, поне в България, тия 10%, които ги имаме, нали, аз за радост още не живея в България, тия 10%, които ги имаме, според мен ще въведат подоходен данък, което е най-отвратителното нещо, което може да съществува, защото наказва тези, които са производители и поощрява тези, които са непроизводителни, и след това високи данъци върху имотите. Така смятам аз. Какво ще стане, никой не знае, истината е винаги субективна. Ако ви е харесало това видео, thumbs up. Ако не ви е харесало, thumbs down. Ако искате, отпишете се, ако искате, запишете се за канала. За мен лично няма никакво значение. Както казах, тия видеа ги правя за лично удовлетворение, не очаквам никакви пари. Ако искате, може да ми купите едно кафе, тъй като всичко е стойност за стойност. Накрая са биткоин и лайткоин адреса ми. Благодаря за вниманието и мисля, че в петък ще успея да направя още едно видео, което ще е за капитализъм и може би ще е за манията за валетата. Иначе в събота обобщението на световните пазари. Приятен ден от мене и бъдете здрави!